Окей, тъй ще разгледаме моделиране на дамска рокля в плътно прилягащ силует. Ако на някой тази рокля се струва позната, разглеждали сме подобно моделиране в сайта, с тази разлика, че свивките в предна част не бяха на мястото, където се намират в момента. И тези свивки беше направен опит, според мен не 100% напълно сполучлив, за да бъдат пренасочени в надръжка. И хайде, понеже съм зодия лъв, не 100%, 99% беше успешно предишното моделиране, но сега ще го направим да бъде успешно 100%. И поради тази причина са запазени талийните свивки, а в тях в последствие ще моделираме и бюстовите, ще трансформираме и бюстовите свивки. Също така съм обещала на Петрунка, която присъства тук и гледа, да разгледаме и моделирането на задна част. И така, започваме. Имаме основна конструкция на дамска рокля в плътно прилягащ силует. И под стъпки 1, 2, 3 и 4. Тук ще разгледаме всички необходими стъпки, които трябва да преминем преди да започнем моделирането на дамска рокля в плътно прилягащ силует. Та, независимо, че дамската рокля в плътно прилягащ силует е част от така наречените раменни изделия, дамската рокля в плътно прилягащ силует в повечето случаи е оформена като... Горната част е оформена като бюстие или с прекалено тънки презрамки, което ще рече, че е основната носеща повърхнина в случая. В никакъв случай не са раменети. Ако имаме бюстие, те дори няма какво да носят. Основната носеща повърхнина при дамските рокли в плътно прилягащ силует е бюста. Поради тази причина бюста е не само на показ, но бюста върши и работа, за да задържи изделието. И за да може бюстието да прилегне по-добре върху изделието, се налага допълнително да уширим раменната свивка или бюстовата свивка на предна част. Само момент, момичета. Някои хора забравят, че вече ползват очила. Извинявам се за прекъсването. Така, по какъв начин ще уширим раменната свивка? Уширяваме я като към наклоненото, от наклоненото бедро на свивката по раменния контур отмерваме 1,5 см. И новополучената точка я съединяваме с върха на раменната свивка. Пак ще повторя, това се прави с цел, за да прилегне по-добре бюстието в областта над най-изпъкналата част на гърдите. Т.е. да прилегне по-добре в бюстовата област. Няма, за съжаление, сега с документ камерата как да покажем една схема на женско тяло, да видим защо се налага това прилягане, но ще ви помоля после да разгледате женско тяло в профил и да видите, че когато имаме раменно изделие, не се налага свивката да бъде толкова широка, колкото когато имаме бюстие. Долу-горе ще се опитам да скицирам, не знам дали ще ми се получи, но ще направя опит. Ако това е торса, гледан в страни,
ръката се получи по-малка, отколкото трябва разреза. Хайде, ще го оголемим. Сега пък стана по-голям, но в случая не е чак толкова нужен. Ако раменната свивка за изделие с рамене или неплътно прилягане, погледнете по какъв начин ще премине контура на раменната свивка. И ако този контур бъде срязан за бюстието, виждате ли, че тук се намира един мъничък участък, който няма да прилегне добре в бюстовата област. Именно за да може този участък да прилегне добре в бюстовата област, това е втората и по-дебелата стрелка, се налага свивката да бъде с по-голяма широчина. Отиваме на позиция 2. Бюстието е с декулте на задната част, доста под лопатките, под най-изпъкналата част на задната гърба. Някои хора бяха използвали едно друго име, но сега няма да го споменем. Това да видим как е отразено в основната конструкция на задната част. Имаме се раменна свивка, имаме се и среден шек под наклон. Само че когато декултето ни е доста по дълбоко от лопатките и се намира под конструктивната линия на гърдите, то тогава няма защо средния шеф на задна част да бъде наклонен. И следователно стъпка номер 2 е да, грубо казано, да изправим средния шеф или средата на задна част и над линия на талията трябва да бъде вертикална права. Под позиция 2. Но това пак ще повторя, когато линията на декултето се намира под гръдната линия от основна конструкция. И така, да видим какво се крие под позиция 3. Под позиция 3 се крие следното. Това е пресечната точка на ръкавна извивка от основна конструкция и линия на гърдите. Или тази точка, от която започват контурите на страничните шевове на предна част, страничния шев и страничния шев за задна част. Само че понеже споменахме, че гърдите играят роля и на опорна повърхнина. Тоест, бюстието трябва да се задържи върху бюста. Добре е страничният шеф също да бъде преместен. Тоест, от контура на страничния шеф на предна част, по гръдна линия отмерваме 0,5 см. Същото правим и за контура на задна част. Само момент, момичета, искам да префокусирам, защото не знам със светлина по-добре ли е според вас. Според мен без осветление така е по-контрастно, но искам да префокусирам фокуса, за да може документ камерата. Сега вече мисля, че така са по-добре неща. Или пък преди малко беше по-добре. Да, без осветление мисля, че е по-добре. И така, момичета.
Отмерваме по половин сантиметър в посока предна част и по половин сантиметър в посока задна част. Това са измерено и от страничен шеф по гръдна линия по посока за предна част, пак ще повторя и посока за задна част. Точките ги съединяваме с пресечните точки на линия на талията и страничен шеф и за задна, и за предна част. Тоест по този начин прифасонираме, навлизаме навътре при страничния шеф по линия на гърдите, отново ще повторя по половин сантиметър. Това е третата стъпка. И пак ще повторя, това се прави с цел, за да може по-добре да прилегне изделието в областта на бюста. Четвъртата стъпка е много важна, защото тя определя минималното разстояние, на което ще премине деколтето на предна част. Минимално разстояние е измерено от върха на бюстовата свивка. И сега искам да го запишем това минимално разстояние и да го запомните, че става дума за 0,1 по обиколката на гърдите минус 1 см. Според някои източници е минус 1,5 см. Но добре е долу-горе, ако имаме гръдна обиколка 90 см, както в случая съм записала минимум 8 см, 0,1 по 90 минус 1 см, това е 8 см. Ако обаче имаме изделие с бюстова чашка, аз ви обещавам, че следващия път, когато ще разглеждаме основна конструкция, моделиране на дамска рокля в плътно прилягащ силует, тогава ще разгледаме и изделие с бюстова чашка. То, погледнете, минималното разстояние е равно на разстоянието, минималното разстояние, по което определихме деколтето, но минус половин до 1 см. Или ако тук минималното разстояние е 8 см, то за бюстовата чашка минималното разстояние ще бъде 7-7,5 см. Тоест тогава изваждаме още половин до максимум до 1 см. И сега, хайде да започнем на чисто. Ето я нашата рокля. Ето я нашата основна конструкция. Ще покажа отново роклята много бързо. Преминах. Започваме с стъпка 1. Уширяването на раменната свивка. От наклоненото бедро на раменната свивка по раменния контур отмерваме 1,5 см. Получената точка е и я съединяваме с върха на бюстовата свивка. Или върха на раменната свивка. Знаете, допускат се и двете понятия. Така. Да погледнем коя беше стъпка 2. Нагоре от линия на талията в вертикално направление изчертаваме линия на средата на задна част. Може да бъде шеф, може да не бъде шеф, щом е вертикална линията. Може да бъде място за закопчаване. Вече всичко това се решава в процеса на проектирането и на изработването на изделието. И така, извинявам се, позиция 3, навлизането с половин сантиметър по гръдна линия и за предна, и за задна част.
граничен шеф. Отмерваме си половин сантиметър за задна част, половин сантиметър за предна част. И съединяваме новополучените точки, съответно. С пресечните линии на контурите на страничен шеф. И линия на талията. И сега, вече до тук сме. Окей. Отмерваме четвърта позиция. От върха на бюстовата свивка по бедрата на бюстовата свивка 0,1 по обиколка на гърдите минус 1 см. В случая приемаме, че са минимум 8 см. И това, момичета, ще го направим така, за да може да имаме едно минимално разстояние над, под което, по-точно, над което може, но под което е добре да не преминава декултето на роклята. И така, хайде да погледнем нашата рокля. Виждаме, че имаме дъгообразно декулте. Имаме и трансформация на свивката, на бюстовата свивка в талийната свивка. И виждаме, че роклята ни е рязана в талията. И така, хайде! Преди това, грубо казано, да си срежем роклята в талията. За предна част. Т.е. с плавна крива ще съединим точката на талията при страничен шеф и точката при линия на талията на талийната свивка, бедрото на свивката, което е в посока на страничния шеф. Тук ще бъде мъничко, мъничко по-трудно, но пак няма да бъде по-трудно. Хайде, ще намерим по-лесния вариант за срязване. Няма да си играем да преместваме леко талийната свивка. Можем да я изместим мъничко нагоре с половин сантиметър. Сега обаче се получава нещо. Ще наклоня, за да може хем да се вижда от документ камерата. Готово. И сега спокойно мога да си позволя да изрежа горните части. За долните части ще използваме друг шаблон. Но този път съм обещала да обърнем внимание и на задна част. Нищо, че, нали, друг път задна част я оставя по подразбиране. Нещо резолюцията, мисля, че не е добре, но добре, сравнително добре е, да. И така, срязваме предна част. И предна част, съответно, си я срязваме. Я видим да върна наобратно. Ех, мъничко, трудно ще ми бъде да режа наобратно, но погледнете, срязваме по новия контур на страничен шеф.
си улесним работата, като директно трансформираме бюстовата свивка на предна част в талийната. И това става, като трансформираме съответно бюстовата свивка с разширението. Тук не забравям да запазя отметките. Много бързо ще стане този модел. Попудани му и уръки. Лепило. Виждате как горе се получава едно леко разминаване. Това леко разминаване се получава заради това, че имахме уширяване допълнително на бюстовата свивка. Залепям двете части след трансформацията на бюстовата свивка в талийната и получим една по-широка талийна свивка. И сега, момичета, това, което ще направим е да се ръководим мъничко или много от нашата модна графика. Имаме си дамата, имаме си вече талийна свивка, в която сме трансформирали раменната свивка. Роклята е срязана и в талията. Какво виждаме? Виждаме дъгообразно деколте. Но кое да ни служи? Виждаме и отметката, под която не трябва да слизаме. Нашето деколте е с такава форма, че каквото и да правим, ще минем доста над отметката. Няма да слезем под нея. Сега обаче, кое ще ни служи за ориентир? Виждате ли как зелената част, този модел понякога се шегувам, че е единен модел, само че ги няма сенките. Виждате ли как зелената част при страничния шеф е долу-горе на разстояние една трета от цялата дължина, от цялата височина на бюстето при страничния шеф. Хайде, това ще ни служи за ориентир. Но преди това е добре да имаме някакво удълбочаване в подмишечния участък. При роклята в плътно прилягащ силует, това са 2-2,5-3 см максимум, защото все пак бюстето трябва да се държи върху бюста. И колко ви предлагам? Добре, хайде, ще бъдат 2 см. Отмерваме 2 см от пресечната точка на ръкавна извивка и страничен шеф по страничен шеф. И хайде сега да премерим колко остана за страничния шеф. 19,5 см. Ами още по-хубаво, дели се лесно на 3. 6,5 см. Тоест, 6,5 см ще отмерим за широчината на зеления, да, за кората на динята, но зеления участък. Погледнете, ето откъде ще започне бюстието. Деколтето на бюстието. Ето откъде ще започне, грубо казано, кората на динята. Това не сте го чули. Как е да сте го чули? Малко шега. В не чак толкова студен зимен ден. Не е зле. И искам
ако работихме с каст система, сега ще да бъде много лесно. Щяхме да се направим цялостна предна част и щеше една дъгалното кръжност по три точки да ни реши проблема. Сега обаче, понеже не работим с CAD система, ще трябва да се решим проблема с някоя кривка. Пък и не е задължително 100% това да бъде една истинска дъгалото кръжност. Преди това, хайде долу-горе да си помогнем как с модната графика и да видим долу-горе къде ще се намира най-спъкналия участък от декултето. Долу-горе се намира на разстояние между върха на бюстовите свивки и основата на шията, където е линията на средата на вратна извивка. Долу-горе мъничко повече от половината, но по-малко, но не една трета. Тоест, хайде да видим долу-горе какво е разстоянието между приблизително нивото на върха на бюстовите свивки и основата на вратна извивка. Казахме, че е малко над половината. В случая, знаете ли как чудесно може да, щоби малко над половината, да използваме златното сечение? Имаме приблизително 20 см. Златното сечение на... Ако бяха 10 см, щеше да бъде на 6,18. Щом са 20 см, значи става 12,3. Чудесно! Значи някъде са на около... Малко повече от... Малко по-малко от 12,5 см. Тоест, ето е точката, която ще трябва да съединим с плавна линия и с чиято помощ ще оформим линията на декултето. Само че... В нашия случай, понеже става дума все пак за рисунка, хайде да видим дали не е по-добър вариант да я смъкнем мъничко по-надолу тази точка. Защото знаете, че на модните графики там работим с издължени пропорции. И долу-горе това, което искам да компилирам като модна графика и моделиране, ето точка в този участък ще бъде добре. И сега, т.е. точката, която отбеляза, съвпада с най-високата точка от декултето. И сега, момичета, това, което ще направим е от тази точка в посока на конструкцията, а то няма да бъде в друга посока, поради причината, че нашата конструкция вече се е изрязана като шаблон. От тази точка изчертаваме един перпендикуляр. Този перпендикуляр ще ни помогне с негова помощ да фиксираме къде ще бъде мястото на свивката, на кривката, по такъв начин да оформим една хубава плавна линия, която постепенно да премине в перпендикуляра, за да се получи една хубава дъгообразна форма, която, както ви казах, не е задължително 100% да бъде дъга. В нашия случай сме ограничени от кривките, които имаме. И пак ще повторя, ако работим с CAD система, такова ограничение няма. И ето, момичета, това е линията на декората.
под линията на декултето ще отмерим маничко по-малко от 6,5 см. А дори да отмерим 6,5 см, ще се стремим да оформим втората линия, която ще даде връзката между зеления участък и розовия участък. Имаме една декоративна линия. Ще се стремим тази линия да бъде успоредна на линията, оформяща декултето. За целта отново ще направим един перпендикуляр. И погледнете, за ориентир ще ни служи и тази точка, която отмерихме на разстояние една трета от височината на бюстието при страничен шеф. Тя ще ни служи за ориентир, но понеже тази точка не е в перпендикулярно направление, тя е леко под наклон, значи ние ще се разминем с тази точка. Но долу, горе, тя ще ни служи, но ще преминем при всички положения близо край нея и ще трябва да минем мъничко под нея. Хубаво беше, че запомних, че тази точка от кривката, която посочвам преди малко, която посочвам сега, не служеше за ориентир и преди малко. Виждате ли, как се получи? Както се получи, така за съжаление недостатъците на ръчното конструиране. Извинявам се. И един от недостатъците на работата с документ камера, че човек се съобразява да бъде в видимото поле на документ камерата. Но този път ще се постарая да бъда по-прецизна. Точката, кривата, която постепенно навлиза в втория перпендикуляр, който направи. И ето, че линията прецизна, аз съм нищо, здраве да е, съвсем леко съм изместила, не съм свързала перпендикуляра, съм свързала гръбната линия, но не е болка за умиране. Важното е да се получат, става дума за разстояние, което е малко по-малко от 0,5 см. Важното е в случая да се получи, да се получат две линии, които са приблизително перпендикулярни, еквидистантни криви линии. Извинявам се, които са приблизително не перпендикулярни, а успоредни. Еквидистантни криви линии, успоредни криви линии, успоредни една на друга. И така, момичета, вече нашата предна част е готова и можем да срежем детайлите. Но преди да срежем детайлите на предна част, и преди да я оформим окончателно, искам на базата на предна част да оформим задна част. Първото, което ще направим, е да се изрежем задна част. Отново срязваме по удълбочение страничен шеф. По-скоро вдълбнатия страничен шеф. Сега ще изрежем цялата задна част, за да оформим декултето на задна част. Ще срежем по реалния среден шеф на основната конструкция, но имаме много добре
изчерта. Нов среден шеф. Тоест, срязахме по новия страничен шеф на задна част, който е блъднат с половин сантиметър по линия на гърдите. Ето къде е изчертано местоположението на новия среден шеф на задна част. Сега това, което ще направим, е да оформим декултето. Е така, момичета. Взимам предна част. Тази дама ще я сложа маничко настрани, за да не ни пречи. Имаме основна конструкция на предна част с трансформирана свивка и върху нея оформено декултето и декоративния шеф на предна част. Тоест, имаме 90% готова моделна разработка. Да видим как ще прехвърлим моделната разработка от предна част към задна част. Сещаме се, че удълбочаването на предна част през страничен шеф е 2 см. Съответно, с толкова удълбочаваме и подмишъчния участък на задна част. Тоест, удълбочаваме ръкавна извивка или подмишъчната област с 2 см за предна част. Толкова трябва да бъде и за задна част. При страничен шеф. Искам да ви се извиня, че някой път правя грешка, но това са грешки от рода, вместо да кажа перпендикуляр, казвам успоредно или обратно, но това са недостатъците на живото предаване. Важното е да гледате внимателно и да разбирате. И важното е, че о време се усеща. И така, момичета, по същия начин ще измерим разстоянието, ако искаме да има такава декоративна лента, като декоративната зелена лента за предна част, да има такава лента и за задна част. Не, че е задължително, но според мен ще бъде по-красиво, ако има такава лента и за задна част. Измерваме се разстоянието, би трябвало да е някъде около 7 см между декултето за предна част, на предна част и декоративната лента, да, 7 см. И така, измерваме се същото разстояние по страничния шеф и за задна част. И сега имаме пълна свобода да оформим декултето на задна част по наш избор. За разлика от декултето на предна част, където се стремяхме да бъде под прав ъгъл, за да имаме плавна крива и на декултето, и на декоративния шеф, разделяш зеления и розовия участък на роклята. Т.е. за да не получим ъгълче и при декултето и при шева, ние сложихме по един перпендикулярна линия на предна среда. За да може линията да влезе в линия на предна среда под прав ъгъл. Ние за задна част нямаме такова изискване. Може да бъде под ъгъл, но аз пък предпочитам пак да имаме една хубава плавна линия. Само че в този път ще бъде вдлъбната. За целта съвсем леко ще удължа перпендикуляра, който определя средата на задна част над линия на талията. За да имам възможност да оформя по-добро декулте на задна част. Даже не знам за задна част думата декулте дали е правилно, но поради липса на друга ще използваме същото, ако не ще си измислим. Взимам една кривка, смятам, че тази кривка е добре. И вижте, стремя се в случая ъгъла да бъде
приблизително под правъгълба навлиза кривката спрямо линия на предна среда. В случая за гърба мога да си го позволя, защото не е толкова интензивна кривата, както в предна част. В случая мога да си позволя да работя с опита, който имам и да реша, че постъпвам правилно. Ако не е 100% прав, после мога леко да го коригирам с един лек перпендикуляр. Този път съвсем леко ще натисна с молива, за да мога да си позволя формата на декултето и да ни изместя. Готова съм. Ще използвам отново отметка. Тази точка, която долу-горе ще ме насочи на къде да действам. Другото, което е, ще използвам за ориентири документ камерата. Просто не смея в случая да натисна повече. Но долу-горе се получи успоредно. Виждате ли? Притесняваме, че резолюцията не е добра, но се вижда. И така, момичета, тук мога да действам по два начина. По-лесният начин е, понеже погледнете разстоянието от върха на свивката до мястото, където преминава декоративния шеф, не е чак толкова голямо. Затова мога да си преместя върха на свивката, за да не се играе допълнително да отнема широчина от участъка, зеления участък за гърба или участъка между декултето и декоративния шеф. Не искам да се играе допълнително да отнемам тази широчина, защото виждате ли тук ъгъла, който самия участък ще получи, ще се изостри. За целта ще преместя върха на свивката да съвпадне с мястото, където декоративният шеф пресича вертикалата, определила свивката от основната конструкция. И първо, защото съм обещала да обърна повече внимание на задна част, ще получим детайлите на задна част. И така, вече, само тук ще си позволя да надебеля. Виждате ли, документ камерата е нещо много хубаво, но дава често сенки. И все пак сме ограничени от видимото поле. И сега ще срежа по линия на средата на задна част. После ще срежа по декултето на задна част. Участък, който държава в ръка, вече не ни е нужен. Ето, задната част. Ще срежа после и по декоративния шеф на задна част. Тук мога да се оставя да изработя една свивка от гледна точка на това, че тя ще съвпадне с мястото на свивката на полата. Но пък защо да си тровя живота, като
мога спокойно тази свивка да я затворя. Но в случая имаме лепило. Ето ги детайлите на задна част, под и над декоративния шеф. Съответно, погледнете в реалното конструиране. Можем леко да оформим горната част в областта на свивката, за да избегнем ъгълчето. Да дадем леко закръгление и за частта при декоративния шеф. В ляво и за частта в дясно от свивката. Сега в мащаб 1 към 5 и с тази резолюция ще ми е трудно да го направя. По линия на талията нещата се получиха. Добре. Хайде да видим какво ще се получи за предна част. Срязваме по линия на деколтето. И сега само се моля да не се разпадне, добре да се е залепило при свивката. Другото, което ще направим, е след като сме срязали по линия на деколтето, сега в момента да срежем и по линия на декоративния шеф. Но преди да срежем по линия на декоративния шеф, все пак ще използвам, грубо казано, мъничко арматура. Така или иначе ще ми се наложи леко да префасонирам мястото на свивката. Колко съм точна, понеже умря цигърката. Знаете защо се налага в последствие? Ето мъничко попрекалих с лепилото. Знаете защо се налага в последствие леко да изместим мястото на свивката, но ще ги припомня. Винаги сме говорили, че когато трансформираме свивка, върха на свивката в нейното окончателно местоположение трябва да бъде изместен с 2-2,5 от върха на бюстовата свивка от основната конструкция. И това се прави с цел. Пак ще повторя, както и друг път съм повторяла, гърдите на жената са овални, не са конични. Конични гърди имаше само едно бюсте на Мадона, което Жан Пол Готье ги беше направил на формата на конуси. За да придобие дрехата ни вид, форма, която да приляга по-добре в бюстовата област, значи в окончателен вид върха на свивката трябва, пак ще повторя, да бъде изместен с 2-2,5, максимум 3 см от върха на свивката при основна конструкция. За да може, виждали сте, когато свивката отиде точно в най-спъкналата част на гърдите, как се получава нещо като
куху, да, недостатъчно добро прилягане. А ние трябва да избегнем точно това. И така, изместили върха на свивката на 2-2,5 см и с прави линии, или по-добре с плавна крива, по-добре с плавна крива при бюстиетата, но и това не е задължително, това зависи пак от моделната разработка. Оформяме окончателния вид. Тоест, окончателния вид на бедрата на свивката. И сега вече спокойно може да се режем предна част по декоративния шеф. Спокойно можем да срежем свивката по нейните нови бедра. Сега какво се получи тук? Можеше да направим така, че да има плавна връзка. Тя в случая е почти плавна. И за зеления участък, и за предна, и за задна част. Но не е задължително. Както не беше задължително и за задна част да влезе под прав ъгъл и в линията на деколтето и декоративния шеф в средата на задна част. Това е въпрос на моделна разработка. Както не е задължително и за предна част. То също е въпрос на моделна разработка. Задължителните 4 стъпки ги описахме. И след малко пак ще си ги припомним. Срязваме по новите бедра на свивката. И нашата конструкция. Предна част, декоративен детайл на предна част, задна част, декоративен или зелен детайл на задна част, вече са готови. Съжалявам, че няма да мога да ги покажа заедно. Или хайде ще опитам да ги покажа заедно, ще изместя документ. Малко. Ето по този начин, долу-горе се вижда модел и детайли за предна и за задна част. Като пак ви казах, в случая не съм се стремила толкова да бъде съвършено дъгообразно деколтето. Просто в случая разчитах на комплекта кривки, които имам. Но пак ви обещавам, че ако го правим на компютър, там ще получим съвършена дъга от окръжност. Така, измества този часовник, когато конструирам, се обръща наобратно. Хайде да преминем към тук предполагам Петрунка ще ми прости, за да използвам само предната част на долната част на роклята, защото задната част тя си е ясна. А просто не искам в момента да губя времето и да режа друг шаблон. Как обаче ще решим проблема с предната част? Хайде първо да се изрежем предна част.
ето и нашата предна част. Ще я насоча към предна част. 4,5 е вече, според камбанния звън. И момичета, след като приключим с предната част на полата на роклята, ще приключим за нас. Но, хайде да видим. Виждаме, че в основната конструкция имаме една талия на свивка по цялата дължина. А при нашия модел виждаме, че имаме една мъничка талия на свивка. Как ще се справим с този проблем? Ще срежем по едното бедро, просто за да се улесним в живот. Няма да срежем по двете бедра. И съответно, ще съединим двата участъка. Погледнете. Да съвпаднат. Но току-що някой се е абонирал за канала ми в YouTube, но не е нито един от вас. Защото вие просто сте в час и гледате. А пък я знам, че повечето от вас са абонати. Тоест, съединяваме двете части на полата. Извинявам се, мъничко трудно става по начина, по който го направих. Но не искам допълнително да лепя отново парче. По вертикалите, които се намират между линия на хаш и линия на дължината. Даже в случая ще ми извините, защото разстоянието е съвсем мъничко. Ще видя дали няма тиксо, но хайде няма да бъде време и ще се опитам отново с помощта на лепило. Макар, че то това е лепило, но хайде сега няма да говорим за качеството. Мали? Ще се постарая да не залепне за масата. И погледнете, тук се вижда. Макар, че по-сериозно съм го срязала, по-трудничко се вижда едното бедро на свивката над линия на ханша. Хайде, ще се помогна с кривката, само че като се помогна с кривката да не разлепя. Но хайде, така да се стана по-видимо. Това е едното бедро, ето го другото бедро. Как ще направим свивката вече по-малка? Е много лесно. Съсредоточаваме се там, в точката, където между двете бедра разстоянието е около 1 см. Виждате ли, то е някъде тук. Може даже мъничко по-нагоре, но вече мъничко по-нагоре тя ще стане съвсем малка свивката. Няма чак толкова нужда. Ето тук някъде е добър участък, където разстоянието между двете бедра е между 1,075 до 1 до 1, до мъничко повече от сантиметър. В случая 2-3 мм не са чак от толкова голямо значение. И вече тогава момичета, след като сме намерили новия връх на свивката, с плавни, те ще бъдат плавни, но почти прави линии, защото той е много мъничък участък. Оформяме окончателните свивки. Даже ако под някои рокли се конструират с колан тип пояс,
свивките изобщо могат да потънат в самия колан и да не се изработят. Ох, и сега тук става вече весело, защото пак ще се постарая да използвам мъничко повече лепило. Лепилото да отиде по пръстите, но да свърши работа и вече мога да изрежа участъка. И ето е конструкцията и на полата. Мисля, че стана ясно. Задна част няма да я покажа. Тя ще се остане същата, каквато е в случая основната конструкция. Ето го отново модела на роклята. Ето я. Моделната разработка. Наистина мъничко в случая по погрешка преминах не по линия на перпендикуляра, а по гръдна линия. Така че мъничко скъсих с половин сантиметър зеления. Т.е. динята е с по-тънка кора. Но от тук нататък за негова сметка, нали, като цяло зеления участък стана по не толкова широк. Но това вече ние можем да си го позволим като моделери. И така, преди да приключим с това видео, отново ще използвам, за да припомня четирите основни стъпки, които трябва да направим върху основната конструкция. Уширяването на бюстовата свивка с сантиметър и половина при рамото, като измерването става по рамения контур от бедрото на свивката, което е наклонено, или бедрото, което се намира към страничен шев. Сега тук е мястото да кажа, че ако използваме основна конструкция по Мюллер и Син, която е основна конструкция за дамска рокля в плътно прилягащ силует, тогава не се налага това уширяване. Но трябва предварително да знаем, че това е заложено в основната конструкция на Мюллер и Син. То е заложено в самата конструкция. Пак ще кажа, това е само за рокли с бюсти. При всяка друга конструкция се налага това уширяване с около сантиметър и половина по рамото. Измерваме сантиметър и половина по рамото и вече на полученната точка я съединяваме с върха на бюстовата свивка. Изправяме средата на задна част в вертикално положение и над линия на талията. По линия на страничен шеф или от точката, която пресича контурите на страничен шеф и ръкавна извивка, по гръдна линия, отмерваме по половин сантиметър и към предна и към задна част. И на получените точки съответно ги съединяваме с точките при контурите на страничен шеф по линия на талията. Тоест по такъв начин изместваме страничен шеф на предна част в посока към предна част и страничния шеф на задна част в посока на задна част. И все пак линията на декултето трябва да прикрива, не само да бъде голямо декулте, което има с цел и да показва прелестите на дамата. Затова, как се определя разстоянието, минималното разстояние от върха на бюстовата свивка до декултето. По бедрата на раменната свивка, от върха на бюстовата свивка се отмерва разстояние равно на 0,1 по обиколката на гърдите минус 1 см. Не полуобиколката на гърдите. Обиколката на гърдите. И така, мили момичета, поради липса на момчета в групата, благодаря за вниманието!